втора част, приятели, на клипчето. Както видяхте, бях се пребила брутално. Да, просто ступах на криво и паднах и така. И то просто много ме болеше крака, както се ме боля в краката, защото значи не спирах да карам ролеви буквално. Имам такова, вътре имам оливи буквално, не чип, защото го изядах. И новите запълнени цветя на мама магазина вече са на живо. Ходете бързо да скупувате, че много заявки има. Да, наистина имам такова в баба. В баба съм, да. Иначе по принцип съм се вкъщи. Не, обърках се. Тук малко така. Обърках се. По принцип винаги снимам баба, защото това не е баба телефона. И затова иначе, ако бях вкъщи, щях да снимам вкъщи. И буквално сега ми пишат. Затова ще ви затварям. Чао, обичам ви, приятели! Останете още за такива екстра клипчета и може даже да са нови, различни. Айде, чао! Останете с мене, абонирайте за канала, цъкнете върху камбанката и ме последвайте. Харесайте ми всички видеа, пишете долу коментарите също, разбира се. И чао! Наистина много ви обичам. Чао, чао!